Ей, друзници, какво правите там, бе? Остана, бе, маляк. Ей, сега ще покажа. Стана, бе. Как ме изпъха тия, бе? И какво стана с силите ме? Това не е ли маската ми? Тя ще знае какво става. Трябва да я хвана, а пък по-ще се занимавам с тия грузници. Спри! Стоп! Стига се бягала! Трябваше да спра цигарите. Не! Фак! И сега да пипнах. Пипи! Не! Пипи! Какво правиш на земята? Ай, стай се оправи по-бързо. Защо? Ай, че закъсняваме, нали се разбрахме да излизаме с Иван и Мария? Оф, Танче, не ми се излиза... Хайде, ли, мило! Ай, по-бързо! Добре! Мило, готова ли си? Ей, сега още 2 минути сам. Ама да не стана 10, а? Не, сега съм готова. Хво, аз съм долу, чакам. Танче, какво направи? Танче, това ти ли се? Не, леле ти. Ай, по-бързо се закъсняваме. Що не се опръснал? Ама. Танче, нося вкусния пай на баба. Искаш ли? Филип, много добре знаеш, че не ям сладко. Таня, всичко наред ли? Филип, коя дата сме днес? Ами, май петък, що? О, не! Ужас! Всичко се прецака! Ужас! Но, какво стана? Закъсняваме. О, Ванка, не ме интересува, трябва да ме покриеш за няколко години. Такси! Таня, слушай сега. Този момент е изпитание и за двама не. Няма да е лесно, но спокойно, аз имам план.
Мила, нищо не разбираш, нищо не може да се направи вече. Мамка му права се. Не, не, Таня, виж, ти ще почнеш работа. Ще почнеш и втора работа, ще теглиш и заем. А аз, ще спра брата. Не, няма да мога. Мила, какво ти става? Не знам, бе, Таня, не знам, мисля за нашето бъдеще. Какво бъдеще ми, Мила, роката ми закъснява. Кое? Кое ти закъснява? Мила, поръчах си роклят преди една седмица и още я няма. Роклят? Какво ще сложим вечера? Роклят? Thank you.